Безработицата се превръща в един от най-сериозните проблеми в Европа. България също не прави изключение. За справянето с този проблем ще си говорим днес. Здравейте, вие сте с Investbook, аз съм Таня Кръстева. В кои сектори се освобождават и в кои се наемат най-много хора? Как се намира подходяща работа, какво заплащане да очакваме и какъв ще бъде ефектът от различната минимална работна заплата в различните райони на страната? По тези въпроси днес ще говорим с Пламен Вушев, управител на сайта за кариерно развитие JobsBG. Здравейте, господин Вушев. Здравейте. Безработицата в България се задържа вече над 12%, броят на заетите намалява. Според работодателите дори реалната безработица е около 20%, младежката надхвърля 30%. Какви са вашите наблюдения? Да, заетостта в една икономика, в една държава е определено водещия фактор за това какво се случва в тази държава, за качеството на живота, така че това, ако има нещо, което е важно, това е най-важната тема. Това, което ние виждаме, е, че това е тенденция, която не е само локална. Аз току-що в неделя се завърнах от голяма конференция, на която бяха водещите кариерни медии в над 130 държави, във всички европейски държави, в голям брой други държави. И това, което се забелязва, е, че има една промяна на глобалната икономика и промяната е... Просто сме в нова фаза, която представлява трансформация на световната икономика. Ако се върнем назад, имало много хора, които са били заети в селското стопанство. Постепенно продуктивността е преместила тези хора в производството. След това през 70-те, 80-те и 90-те бяхме свидетели на бърза автоматизация на производството и тези хора се пренасочиха към услугите и към офис дейностите. Сега тече нов процес на автоматизиране на офис дейностите. Така че това, което се случва е, че рутинни офис дейности биват автоматизирани. И броя на наличните позиции за рутинни дейности всъщност намалява. Това е един процес, който също намалява позициите дори за хора, които са, това са хора, които са образовани с висше образование, така че това е един процес, който засяга по-широк сегмент от хора. В същия ред на мисли аз считам, че има огромни възможности пред България и това свързани с една тенденция на изнасяне на дейности именно към страни като България. И това са дейности, които са с висока добавена стойност. Т.е. за разлика от изнасянето на производство, където инвестицията отива за машини, за оборудване и голямата част от инвестицията, при изнасяне на дейности всъщност инвестицията отива в хора. Т.е. това са средства, които отиват в голям брой хора. Това са експортни дейности, които вкарват свежи средства в икономиката, разпределят се в голям брой хора, които в последствие създават допълнително вътрешно потребление. А колко време ще е необходимо хората да се адаптират към това преструктуриране? Това, което е важно и това, което е важно в локален и в глобален мащаб, е хората да осъзнаят, че просто света се променя и то с много бързи темпове се променя. Тоест, ако в миналото завършването на университет и придобиването на висше образование, нали, човек след това практикува това, което е научил, това, което е придобил десетилетия наред, нали, в някои случаи и цял живот, това вече не е вярно. Хората трябва да свикнат с идеята, че толкова бързо се променят потребността на фирмите, че те трябва да са готови да се адаптират доста по-динамично и да придобиват нови умения и да учат нови неща. И това ще бъде процес през целия живот. Това няма да се случи заради директива на Европейския съюз или заради решение на някаква глобална световна организация. Това ще се случи заради промяната на бизнеса. Това, което хората трябва да осъзнаят, е, че всъщност позициите, които обявяват компаниите, са именно позициите и типа умения, опит и познания, които са необходими, за да произведат компаниите, продуктите и услугите, които същите тези хора искат да употребяват и да ползват. Така че компаниите не обявяват самоцелно хора, те не търсят хора с определена квалификация самоцелно и не искат да наемат хора с друга квалификация самоцелно, а те търсят хората, които ще създадат продукти и услуги, които същите тези хора искат да купуват, значи, и да пазаруват. Младите преди да започнат да учат, трябва да прегледат какво се търси, защото явно университетите не го правят. Да, много важно е, когато човек се ориентира и избира професия, да се спре на две много важни неща при взимането на това решение. Едното е какво е нещо, което най-близко съвпада с възгледите, интересите, уменията изобщо на самия човек. Т.е. човек трябва добре да осъзнае какви са неговите силни и слаби страни и дали би се чувствал добре на професията, която иска да заема. Защото много хора, нали, много често хората виждат идеализиран образ на определена професия. Примерно, когато гледаме филми, нали, там има образи, примерно, на адвокати, които са изключително богати, с изключително висок статус и така нататък. Но това, което не виждате, всичкият труд и всичко това, което се случва зад кулисите. Това, което не виждаме, е, че
има много хора, които практикуват тази професия, тя не е задължително свързана с, не е задължително свързана с изключително висок статус. Тоест ние виждаме едни идеализирани образи на определени професии. Така че човек, когато избира професия, първото нещо е да си даде ясна равносметка доколко добре би се чувствал с такава професия. Но още по-важно е да си даде равносметка каква потребност има световната икономика и локалната икономика и какъв брой хора биха могли да работят в тази област. Ще ви дам пример. Ако огромен брой хора искат да работят като журналисти, примерно, ние имаме една анкета, която провеждаме всяка година сред абитуриенти, когато те завършват, им задаваме въпроса какво искате да учите, какво искате да правите след 5, след 10 години. И преди 2 години имаше много интересен резултат, всъщност огромен брой хора казаха, че искат да бъдат журналисти. Но представете ситуация, при която 30 000 човека искат да бъдат водещи на телевизионни предавания, на телевизионни новини в България. Сама разбирате, че самата икономика не може да подсигури толкова голям брой телевизии, толкова голям брой работни места, за да могат всичките тези 30 000 човека да бъдат водещи на телевизионни предавания. Така че, излизайки от този метафор, човек трябва да си даде ясна равносметка дали областта, с която иска да се занимава, всъщност самата икономика има потребност, самите бизнеси и самите хора, които пазаруват стоки и услуги чрез бизнесите, имат потребност от голям брой хора с такава квалификация. Т.е. това не може да бъде самоцелен избор. Бизнесът алармира също, че ще има така сериозен проблем с трайно безработните. Именно при това преструктуриране, очевидно дадена група хора така ще излезна трайно извън пазара на труда. Как могат те да се върнат на него? Живеем във времена на парадокс. Нали? Това, което ние виждаме, когато става въпрос за позиции, които не изискват особени умения, опит и квалификация, виждаме огромен брой кандидатури. Т.е. статистиката ни показва, че по такива позиции много често броя на кандидатите надхвърля няколко хиляди. В същото време има сектори, сегменти, като технологичния сегмент, където компаниите изпитват изключителни трудности да привлечат и да намерят подходящи кандидати. Тоест там много често по единична позиция за тях е добре, ако имат няколко кандидата в рамките на месец. Така че виждаме ситуация на баланс, на огромен дисбаланс, тоест позиции, по които има хиляди кандидати, и в същото време позиции, по които огромен брой позиции и сектор, който има потенциал да се развие, но няма достатъчно кандидати. Пътя за създаване на заетост и пътя за устойчива икономика е именно идентифициране на областите и секторите от икономиката, които имат потенциал за растеж. И то имат потенциал за растеж чрез създаване на позиции с висока добавена стойност. Такива позиции са именно експортно ориентираните позиции, които са свързани с изнесени дейности. Тоест, такива позиции са позициите като в IT компаниите, такива позиции са. Такива позиции са включително и центровете за обслужване на клиенти, центровете за изнесени бизнес процеси. Тоест, това са също такива позиции, защото тези позиции представляват експортно ориентиран бизнес, който води до вкарване на свежи пари в икономиката. Същите тези хора, в които влизат тези пари, те пазаруват стоки и услуги, така че те създават заетост допълнително за хора, които са изцяло в локалната икономика. Безработицата в страната всъщност беше изтъкната като проблем от ръководителят на мисията на Международния валутен фонд за България Катрина Пърфилд. Вижте какво каза тя пред нашия колега Делян Петришки и след това ще продължим разговор в студиото. Госпожо Пърфилд, как може да съживим отново икономиката и да осигурим възстановяването на трудовия пазар тук в България? Посъветвахме правителството да се допълни стабилността, която беше постигната досега при благоразумната фискална и финансова политика, чрез ускоряване на структурната реформа, за да бъде даден тласък на растежа и да се създадат нови работни места. Повече очевидно е, че кризата има силно влияние върху България по отношение на безработицата. Над 450 000 работни места бяха заличени през последните години, изпращайки нивото на безработните до много високи нива. Безработицата се дължи основно на ниско квалифицираната работна ръка при младите и на онези, които живеят в бедните райони. Повече от необходимо е усилията да бъдат насочени към това безработицата да не се превърне в дългосрочен проблем и да подкопае основите на бъдещия растеж. Препоръчахме на правителството три неща. Първото, което е от съществено значение, е да се подобри квалификацията и продуктивността на заетите в България. В случая много важна е и реформата в образователната система, за да се подобрят уменията им. Това би превърнало България в много по-привлекателна за инвестиции място и ще позволи на хората да си намерят работа. А това може да бъде сторено с по-голямо усвояване и на европейски фондове.
Споделихме и притесненията си относно вдигането на минималните осигурителни прагове, които са от съществено значение за борбата срещу сивата икономика. Но се опасявам, че тези мерки може и да не сработят, защото може да ускопят наемането на неквалифицирана работна ръка, особено в бедните региони. Така че ние насърчихме правителството да преразгледа тази система и да намери начин да намали разходите при наемането на такива служители. Не на последно място, от голямо значение за усилията на управляващите за подобряване на инфраструктурата в България, така че да я превърнат във важно и атрактивно място за инвестиции. И тук виждаме много възможности за усвояването на европейски фондове. Препоръчахме още и подобряване на бизнес климата, по-специално очакваме промени около предвидимостта при частните договори. Ако тези реформи бъдат обединени и приложени в пакет, то вие може да подобрите трайно ръста на производителността си с по 1% годишно, а това е от огромно значение за растежа и създаването на работни места. Смятам, че това са ключовите моменти, които трябва да залегнат в дневния ред на правителството, за да вървите напред. Преди половин година експертите от Международния валутен фонд препоръчахте на страната ни да обърне внимание на фискалната си стабилност. Днес вие говорите за акцент върху контрола на тази стабилност. Да разбираме ли, че България е гарантирала стабилността на борда? България се справя много успешно с гарантирането на стабилността в един много труден момент, овладявайки последствията от бума на вътрешното потребление, а сега и при тази несигурност около Европа. Въпреки това, страната осъществи значителен напредък при поддържането на дефицита на ниски нива и това беше видно от падащата доходност при емитираните еврооблигации. Същевременно прилагането на изключително консервативна политика в финансовия сектор позволява изграждането на буфер с течение на времето. Тези политики са много важни за осигуряване на сигурността и прилагането им трябва да продължи. Нашият съвет е да ги спазвате. По-специално за бюджет 2013 посъветвахме той да бъде благоразумен, да има нисък и непроменен дефицит, за да подкрепите и запазите тази стабилност. Господин Вушев, смятате ли, че безработицата може да се окаже дългосрочен проблем? Това може да се окаже дългосрочен проблем в световен мащаб, но аз считам, че ние се намираме, страни като България се намират в изключително добра позиция в глобален мащаб, именно заради тази тенденция за изнасяне на дейности към такъв тип държави. Тоест, изненадващо ние се намираме в позиция, която с правилни мерки и с правилна политика всъщност може да се окаже, че сме извличаме полза от тази ситуация. Какво имам предвид? Имам предвид, че това дали ще бъдем в правилната позиция, дали ще се възползваме от тази ситуация, зависи дали имаме хора, които са с подходяща квалификация, адекватна на това, което имат нужда международните пазари. Аз ще ви разкажа какво се случи в момента, в когато световната икономика се сви, т.е. около това беше 2008, края на 2008 година, тогава имаше рязко свиване на броя на обявяваните позиции, т.е. около 50% имаше свиване на кумулативно обявените позиции в икономиката. През следващата година, през 2009, компаниите бяха в шок, но през 2009 и през 2010 година, всъщност компаниите, които бяха активни, бяха именно компаниите, които са свързани с изнесени дейности. Тоест, това бяха компаниите, които дори претърпяха ръст в този период. Така че пред нас стои огромна възможност, ако ние се справим добре с образователната система, ако ние се справим добре с ориентиране на хората, това в кои области те имат възможност за реализация. Ако на тях им бъде даден правилния сигнал, че те полагайки усилия и инвестирайки в тази посока, те имат сигурността, че това ще доведе до добра кариерна реализация, аз считам, че за нас това е опортунити, за нас това е възможност. Но всичко зависи от това дали правилно ще възприемаме глобалната ситуация или дали ще предприемем реални действия, за да се случи това нещо. Аз искам само да поясня за нашите зрители, че цялото интервю с Катерина Пърфилт може да гледат в предаването Сделка на седмицата днес от 21 часа с водещ Иван Нончев. А вие казахте, че 2009 са претърпяли шок компаниите и така. Още не сме излезнали от този шок и от тази криза. Възможно ли е сигналите, които се дават сега, да са погрешни? Тоест,
сегашната снимка на пазара на труда, да ни дава погрешна информация за това какво ще се търси и какво няма да се търси, след като излезнем от тази криза и вече икономиката тръгне по-смело напред, да се търсят и други позиции. Аз мисля, че тенденциите са устойчиви, но разбира се, има процеси, които в зависимост от това какво се случва в глобален мащаб, те с закъснение известно се проявяват и локално. Но тенденцията за изнасяне на дейности към такъв тип държави като България е устойчива, така че ориентиране в тази посока е правилна посока, в която бихме могли да се ориентираме. Да преминем и към заплащането. Какви са тенденциите с заплащането? Заплащането е нещо, което хората трябва да осъзнаят, че заплащането зависи от какво е търсенето в определена икономика за хора с определен вид квалификация. Много хора слагат равенство между степента на образование, което имат, и заплата, която трябва да получават, което практически не е вярно. Какво заплащане ще получавате в определена икономика, в определена среда, зависи от това доколко търсени са вашите умения именно в тази среда. Тоест, ако има дефицит за хора с умения, които вие притежавате, по абсолютно пазарен принцип компаниите, конкурирайки се за хора с такива умения, те автоматично поетапно предлагат повишаващо се заплащане, предлагат конкурентно заплащане. А ако в същото време вие кандидатствате за позиция, за която има хиляди хора, хиляди кандидати, по същия пазарен принцип заплащането е ниско. Така че още веднъж бих казал, че начинът човек да си гарантира добро кариерно развитие и добро ниво на заплащане, всъщност да се адаптира към това какво реално търсят бизнесите, какви умения търсят бизнесите. Тоест, това е нещо, което може да гарантира кариерно развитие и същевременно адекватни нива на заплащане. А как гледате на идеята да има различна минимална работна заплата в различните райони на страната, в зависимост от безработицата? При по-висока безработица да е по-ниска, така че да се улеснат работодателите? При тази идея, очевидно, правителството се опитва да намери баланс между интересите на бизнеса и интересите, които има за политика, която провежда в страната. От гледна точка на правителството, разбира се, е важно да се опита колкото се може повече бизнеси да бъдат на свето и колкото се може повече отношенията между работодатели и служители да бъдат декларирани и да бъдат на свето, което е правилна посока. В същото време поставянето на прагове при заплащането, които са по-високи от пазарните прагове, е възможно да направят определени бизнеси неконкурентно способни. Така че аз напълно разбирам опита на правителството да балансира интересите на бизнесите, интересите на хората и интересите на бюджета, разбира се. А според вас някои икономисти изказах мнението, че не е необходимо да има въобще минимална работна заплата и че именно минималните осигурителни прагове могат така да изиграят тази роля. Да, до някъде това твърдение може би е правилно, да. Ами предлагам сега да чуем последни данни за промишлеността в България и ще продължим разговора. В строителството националната статистика констатира спад с 0,3% спрямо юли и растеж с 1,2% спрямо август 2011 година. Растежът в сектора се дължи изцяло на инфраструктурните проекти. Сградното строителство обаче продължава да дърпа надолу целия строителен сектор, сочат още данните. През август годишният спад на строителната продукция е 3%, докато през юли е бил 1,6%. Леко се забавя ръстът на продукцията при гражданското и инженерното строителство, въпреки че положителните тенденции се запазват. В същото време ръст от 2% на годишна база отчита промишленото производство. Принос за годишния ръст имат и трите сектора: добивната промишленост с 4,5%, преработващата с 2,5% и енергетиката с 1,3%. Месечният ръст се дължи на преработващата промишленост, докато в енергетиката и в добивната индустрия има спад с около 1%. С двуцифрен ръст спрямо юли са дейностите, свързани с ремонт и инсталирането на машини и оборудване. Спад е регистриран при цигарения бранш с почти 19%, също и при производството на основни метали и в фармацевтичната индустрия. Най-голям спад за годината обаче статистиката отчита при производството на текстил с почти 30% и на основни метали с 23%. Оборотите в търговията на дребно през август остават непроменени спрямо юли и отчитат лек ръст прямо същия месец на миналата година. Господин Вушев, може ли тези данни на националната статистика да ни ориентират за пазара на труда? Аз мисля, че има два сегмента. Разбира се, това уточнението, което трябва да направя, че ние виждаме част от цялостния пазар на труда. Ние виждаме хората, които са с технологичен достъп, виждаме
позициите, които виждаме, това са позиции, които са предимно експертни позиции и офис позиции. Това, което не виждаме ние в нашата статистика, разбира се, е по-ниско от квалифицираните позиции, които са свързани с строителство. Нали, ако трябва да дам пример, примерно в сектора на строителство, ние виждаме позициите за инженери, виждаме позициите за архитекти, но не виждаме позициите за строителни работници. Така че това, което коментирам, трябва да го гледате през призмата на частта от пазара на труда, която ние виждаме. Това, което ние виждаме, са компаниите, които се разширяват, компаниите, които са активни в момента на пазара, но това, което не виждаме, са компаниите, които се свиват. Така че определено това, което виждаме през последните години след свиването от 2008, през 2009 беше ситуация на плато, където нямаше промяна през почти цялата година, но 2010, 2011 и 2012 година бяха практически години, през които видяхме ръст. През 2011 година имаше ръст от порядъка на 23-24% в броя на обявените позиции. До момента през тази година също виждаме ръст от подобен характер, т.е. порядъка на 20%, което е индикатор, че в сегмента на експертни позиции, в сегмента на офис позиции, всъщност има ръст на броя на обявените позиции и то съществено. А има ли увеличение на заплащането на тези позиции? В сегментите, в които има търсене за експерти, има търсене за специалисти, това е съпроводено от също увеличаване на нивата на заплащане. Може ли да се каже, че най-трудният момент за пазара на труда отминал? В някои сегменти определено има съществено подобряване. Т.е. в някои сегменти, когато става въпрос за експертни позиции, когато става въпрос за хора с умения, опит и познания в сектори, които има търсене, да, там има стабилизиране, има ръст. Дори сме свидетели на компании от технологичния сектор, които не успяват да открият на локалния пазар достатъчно квалифицирани хора и имат планове за разширяване на в някои съседни държави поради невъзможността да намерят достатъчно квалифицирани хора на локалния пазар, което е индикатор, че при наличие на хора с подходящи умения, които съответстват на търсенето на бизнеса, възможности съществуват тук и сега. В кои сектори? Вие споменахте някои от тях, но все пак в кои сектори се търсят най-много хора и в кои наблюдавате, че вече компаниите не са толкова активни и не търсят. Секторите, в които има търсене, това са експортно ориентираните сектори, защото те имат потенциала да се разширяват в зависимост от наличния човешки капитал, който има в страната. Тоест има търсене за хора с технологични познания, има търсене за хора с IT познания огромно, има търсене включително за хора, които владеят различни езици, така че това са области, които имат възможност да се реширят при условие, че има хора, които владеят езици, които владеят технологии, които владеят различните IT свързани умения, които са необходими. Понеже ние сме в ситуация, в която извън България се намира огромен пазар, това са сектори, които имат възможност за разширяване, стига да има достатъчно добре подготвени и квалифицирани хора в страната. А кои сектори се свиват? Свиват се секторите, които подлежат на силна конкуренция от, нали, примерно, ако вземем сектора на производство, като пример, големи икономики, големи държави, те имат преимущество пред нас поради размера на икономиката, т.е. поради това, че те имат икономии от мащаб, които ние не можем да постигнем в малка икономика. Така че това, което виждам като тенденция е, че по-малките икономики, по-малките държави се справят по-добре, когато става въпрос за дейности, а по-големите икономики, общо взето, те са по-добре поставени да се справят в области, които са свързани с производството. Нали, сами виждаме, че голяма част от производството от почти всички развити икономики се изнася в държави като Китай, които имат икономии от мащаб. Благодаря ви много за този анализ, който направихте в нашето студио. Това е от нас за днес. Ако има теми, които искате да видите в предаването, пишете ни във Facebook или на нашия имейл, който виждате изписан на екрана. Всички издания на предаването може да гледате на нашия сайт. Останете с телевизия и радио България On Air.